Как стигнахме до тук и какъв е изходът от ситуацията? Ми тези въпроси се дадат от човек. Който доведе до това вчера? Кой? Мистър Кеш Радев. Вчера Конституцията на България беше прегазена. Господин Певски, ваш човек ли е Калин Стоянов? И пречи ли той на стабилна власт и стабилно правителство, както твърди президент? Значи автентично можете да попитате лицето Кирил Петков, че той е довел Калин Стоянов. Той е лежал в една кола заедно с него и с Петър Петров. Лежал? Лежал на задната седалка, като в сандвич. От едната страна е бил Калин Стоянов, от другата е бил Петър Петров. А Кирил е бил посредата. В смисъл, би могъл и да е седял? Не знам сега какво положение е бил, колеги, но е бил в тази кола. Какво са правили, ще ги питате тях. Но нека да довърша. Смятам, че този министър си върши работата изключително професионално. Изборите бяха проведени предсрочните миналите много добре. Всички международни организации, които наблюдаваха, нямат коментари. Не знам, що сетиха колегите сега да виждат нещо в тези избори. Днеска попитах Кирил Петков, като взе да говори. В какво обвиняваш Калин Стоянов? Нали, ако Калин Стоянов фалшиво е обвиняван от тези хора, че е мой човек, казвам следното. Ако мистър Кеш Радев и другите политици се подиграят с един достоен полицай, аз винаги съм седял за всички достойни полицаи и не съм отлив от вас. Винаги съм ги подкрепил, защото те пазят живот и здравето на хората и охраняват хората да живеят спокойно в тази държава. Го обявявам днес. Ако бъде уволнен по най-несправедливия начин Калин Стоянов заради лъжи и измислици на бандата на кешовете, лично аз ще го поканя да бъде водач на моя листа, на моята партия. Вашето отношение с него какви са? Явно имате отношение, щом ще го каните във вашата партия? Не. Имам чисто професионални отношения, само по проблематики, когато ни е търсил като лидери на парламентарни групи, но виждам, че този човек се ползва с доверието на българските полицаи. Аз безкрайно много уважавам нашите полицаи и те винаги ще имат моите подкрепа. Ако държавата се оказва заложник на Калин Стоянов, нека първо видим дали ще приема. Няма ли някакъв ход за излизане от тази ситуация, ако държавата е заложник на един човек? Колеги, значи тази ситуация трябваше вчера да бъде решена по начин президента да не наруши Конституцията. Той безвъзвратно е наруши българския политически елит, в кавички, защото смятам, че няма такъв вече. Не реагира, той прегази Конституцията и отправя България право към Москва, което вие ще го видите. Никой не се възпротивява на този човек, който вчера наруши Конституцията. Днеска, ако имаше нормални лидери и партии, трябваше да има подписка до Конституционния съд, да се тълкува какво направи той вчера. А той прегази Конституцията. Сте чули нещо такова? Няма такова. На кой? На Калин Стоянов. А оставката на президента поиска ли за напрегазването на Конституцията? Господин Борисов гласува ли тази Конституция? Смени Кирил Петков Христов. Гласува. Беше и нарушена вчера? Беше нарушена. Имаше ли изказване по тази тема от някой политически лидер? Не. Как се обяснявате с това? Как се обяснявате с господин Пески? След обед в Росенец, как изглеждат на вас нещата? Както винаги, като нелегитимно. Защо? Защото няма кворум. Там няма да има достатъчно. Вие не знаете колко души ще отидат там. Аз знам, разбира се, колко души ще отидат там, защото знам кои са дерибейте, които ще отидат там. Другите хора, нормалните хора в ДПС подкрепят мен и те няма да отидат. За това, което се случи днеска там, е една голяма измама, която ако нещо бъде направено, винаги ще бъде оспорена от мен. Те нееднократно обаче казват за вас, че към вас вече е свалено доверието от почетния председател. Почетния председател си има своите права. Той няма такива права. А в мига, в който почетния председател и сегашния друг председател на ДПС се опитаха да откраднат марката на ДПС, те загубиха своята стойност съгласно устава, защото са нелегитимни и двамата. Как ще отидете на изборите тогава? Ще видите, има време. Централното оперативно бюро от 24 има души. Колко от тях според вас ще отидат при господин Ганинец? Наблюдавайте колко ще отидат и след това ще говорим. Но вижте, това не е темата. Този орган нищо не може да реши днес. Нали? Това са изцяло пиар медийни ходове, да създават впечатление, че имат някакво доверие. Доверие не може да има. Първо, тези хора днес трябва да попитат своя почетен председател.
господин Доган, къде са 30-те милиона, които откраднахте от ББР? И като чуваме този отговор от него, ще продължим разговора. Благодаря ви.